Дали гласът ми чуте, когато казвам аз довиждане до утре в късен час. Надеждата гореща държи ме още тук, щом чакаме отсреща някой друг. Лесно протягаш своята ръка, щом изведнъж си попаднал в беда. Лесно протягаш своята ръка с много надежда. До утре всичко става, променя се света, но всеки продължава своя път. Довиждане, щом чуеш, това е мой сигнал, че този свят пътува още цял. Лесно протягаш своята ръка, щом изведнъж си попаднал в беда. Лесно протягаш своята ръка с много надежда. Виждам те утре вече успял, своята ръка най-човешки подал. Нечия болка чул и разбрал, чакам с надежда. Надежда.